Здравейте, приятели! Извинявам се за лошото качество на видеото, но снимам вечерта, докато чакам колата ми да загрее. Исках, по-точно чувствам се длъжен да направя това видео. Най-малкото, защото получавам коментари отдолу под него. Пък и някои хора се свързаха с мен с различни въпроси. И някои от тях ме попитаха защо няма група, защо във видеото обеща, че ще има, как се казва да се включим и така нататък. Аз ще ви кажа, че няма група поради много причини, но основната е защото аз не съм специалист, а в групата 100% ще се включат и хора, които ще искат да обсъждат съдържанието на натрапливостите, след това на компулсите. Това не знам доколко е правилно, по-скоро не е. Идеята, като цяло на това видео беше да направя така, да дам малко повече гласно, защото това е тема, която не се обсъжда. И като цяло подкрепа. Подкрепата е нещо много важно в по този път, няма да го наричам битка. И мисля това начинание да го продължа под формата на клипчета. На клипчета в YouTube. И така, общо взето това е. Благодаря ви.